Здравейте, точно така. Дами и господа, дългоочакваната въртяща се дъгова атмосферна лампа е тук. Сега най-накрая започва промоцията. Тази лампа се продава в магазините за над 100 евро. А сега я разпродаваме на пазарна цена, остават само няколко десетки бройки. Не за 89 евро, нито за 69 евро. Тя създава страхотна домашна атмосфера и е идеална за партита, тържества и празници. Освен това е компактна, преносима и лесна за монтаж, светлинните ефекти са впечатляващи, а цената е много достъпна. Кликнете на линка подолу и вземете новия модел веднага. Високоярка въртяща се LED атмосферна лампа, с вграден светлинен източник и множество регулируеми цветове, идеална за партита и събирания. Тази цветна лампа с гласово управление разполага с автоматичен режим, поддържа също стробоскопичен режим и управление чрез звук. Комплектът включва стойка за автомобил, многофункционално дистанционно управление и 5-метров двуфункционален захранващ кабел. Просто включете превключвателя и започнете да я използвате. Насладете се на партито по ваш вкус. Изгодната оферта е в сила в момента.